Здравейте, бе, играчи! Какво става? Нямаше ме дълго време. Бях на море. Може би съм доста черен, но ще ставам и още по-черен, защото ще хода пак. Но това не е въобще важно. Важното е сега да си кажем мнението, да поговорим за вчерашните мачове, за мача онзи ден на Лудогорец, да помислим какво ще се случи в бъдещите им мачове. Нека започнем първо от шампиона Лудогорец. Беше по-добрият отбор с Мура и в двата мача игра по-добре, но виждаха се и проблеми при тях. Има нови играчи, още не е добре сработен отбора и така да се каже, според мен лично, може и да не успеят. Все пак ще срещнат отбора на Олимпиакос, оценен на 110 милиона евро. Състава на Лудогорец е оценен на 37 милиона евро. Тези цифри не винаги играят роля. Лудогорец е побеждавал преди време много големи съперници. Вижда се, че и Олимпиакос имаше проблеми срещу Нефчи Баку, но все пак, според мен лично, Лудогорец много трудно ще преодолее Олимпиакос и все пак, ако не преодолее Олимпиакос, ще играе в Лигата на конференциите, което си е успел. Лично аз подценявах Лигата на конференциите преди да разбера наградните фондове там. Наградният фонд е не по-лош от този на Лига Европа, малко по-нисък, 3 милиона евро за влизане в самата лига, 500 хиляди евро е оценена победата, 166 хиляди е оценено равенството, а първото място ще бъде 650 хиляди евро, второто 325 хиляди евро. 3 милиона евро за финала, общо взето много добри наградни фондове. Малко по-малки от тези на Лига Европа, но все пак турнирът се води по-слаб. Аз след като разбрах, че има трети турнир, си мислех, че наградите ще са... няма да минават и милион, така да се каже, но в крайна сметка видях и разбрах, че този турнир не е толкова лош. В крайна сметка Лудогорец ще играе в тази лига, ако не преодолее отбора на Олимпиакос. Срещу Олимпиакос аз лично прогнозирам два трудни матча, един от които мисля, че ще бъде с равен и мисля, че в Гърция Лудогорец ще загуби с 1-2. Такива са моите наблюдения, такова е моето мнение, но все пак пожелавам успех на българския отбор, без значение дали е Лудогорец, Локомотив Пловдив или този, на който съм фен аз, ЦСКА. Лудогорец показва характер, Лудогорец показва, че има опит и в 82-та минута направи 2-1 и в 90-та довърши своя съперник. Беше по-добри отбор на терена, беше закучен матча, но опита тук и така класата си казаха думите, за да преодолеят отбора на Мура. И в крайна сметка всичко до тук е успех. Все пак ще играят в Европа. Нека поговорим сега за ЦСКА. ЦСКА... тук можем да бъдем и крайни. Чуда се как ЦСКА в тия два матча не спука топката от трите. Това беше тотален антифутбол от страна на ЦСКА или Епая. Нищо общо с футбола, общо за двата матча имаше 5 положения. Лиепая можеше дори да победи в 82-3 минута вчера. И определено отбора на ЦСКА има проблеми. Много нови играчи, смяна на ръководството, изключително рязка, нелогична. Стойчо Младенов не е провел подготовка с отбора, не прави драстични промени, реши да не прави такива, за да не рискува, но в крайна сметка ЦСКА игра много зле, като че ли тези играчи не се познават и наистина е възможно да не се познават. Аз лично не виждам заместници на Тяго, не виждам заместници на Алисол. Има така, да се каже, проблеми в този отбор и може би с времето ще се обиграват, но няма никакво време срещу отбора на Осиек. Няма време. Според мен отбора на ЦСКА много трудно би могъл да преодолее Осиек. Вече един път го направи преди 2 години на Дуспи, но в момента отбора на ЦСКА е далеч по-безиден в атака. Липсва Тяго, липсва и Алисол и така да се каже, класата на отбора в момента е, според мен, по-ниска. Възможно е в последствие на сезона да стават и по-добри, но няма никакво време за губене и според мен ЦСКА ще направи един равен тука и е възможно да загуби като гост. В крайна сметка, мисля, че ЦСКА ще отпадне.
макар че съм фен на ЦСКА. Според мен това е логичният завършек. В дуспите с Лиепая бяха по-добрите изпълнители, но като цяло нищо запомнящо се до тук. Следващия ни участник, Локомотив Пловдив, показа много добра игра. Игра като равен с равен, 120 минути срещу отбора на Словачко. И сега има трудната задача да играе срещу отбора на Копенхаген, отбор, който победи ЦСКА преди 2 години отстрани ЦСКА. Разбира се, не без помощта на съдята, но отбора на Копенхаген е много по-класен от нашите. Според мен Локо Пловдив няма шанс и в двата мача. Просто разликата в класите е далеч по-голяма. Копенхаген е много силен. Много сериозен отбор. Отборът на Копенхаген струва 40 милиона евро и е далеч по-класния. Няма значение, както казахме, тези цифри, но отборът на Копенхаген и доста категорично стигна до тук. Според мен Локомотив Пловдив ще загуби и в двата мача, но все пак това, че достигнаха до тук, е един така немалък успех и може би ще имаме само един участник в евротурнирите, поне така смятам аз, дано да му опровергат. Много песимистични са моите прогнози, какви са вашите, може да ги споделите в коментарите, но все пак съм и реалист. От това, което видях до тук, не мисля, че имаме шанс. Може би Лудогорец има най-голям шанс, макар че е срещу Олимпиакос. Аз не ги отписвам изцяло, но играта на ЦСКА беше плачевна. Ако може пак да се доберат до някакви продължения и дуспи с две равенства, окей, но не виждам как може да вкарат 2-3 гола и да си направят нещата лесни и да победат отбора на Осиек още в първия матч или пък във втория да направят нещо значимо. Не виждам как ще стане. Локомотив Пловдив също ще загуби и аз лично не прогнозирам успех на нашите отбори. Такива са моите прогнози. Стяла виждате, загуби. Имаше доста изненади. Казахстанският Тобол победи Хайдук Сплит, хърватите, които завършиха на четвърто място. Доста изненади виждам аз. И този турнир не бива никак да го подценяваме, така както аз го подцених в началото, тъй като наградния фонд е доста добър. Отбора на Феенорд доста се помъчи срещу отбора от Косово. Направи пълен обрат, но изстрада го, със сигурност го изстрада този матч. Борът на Астана продължи. Университет Крайова, който беше фаворит, отпадна. Имаше доста така... Марибор отпадна. Те още в първия матч загубиха с 3 на 1, така че беше много трудно втория матч да успеят нещо да направят. И този турнир се очаква да бъде интересен. А в Лига Европа или Шампионска лига напред също продължиха интересни отбори. Митиланд продължи за сметка на Селтик, което може да се счете като изненада. А какви са вашите прогнози, приятели? Какво очаквате да стане с матча на ЦСКА срещу Осиек? Какво очаквате да стане в матча на Лудогорец срещу Олимпиакос и на този матч срещу Локо Пловдив и Копенхаген? Най-трудният матч, може би, е на Локо Пловдив и Копенхаген. Също така и на Олимпиакос. Нека поразсъждаваме, нека помислим. Оставам ви и вие да помислите, приятели. Щях да пропусна и първото дебютно участие на Арда Кърджали, които се представиха много добре, в интерес на истината. Отборът е много симпатичен, с много българи и това е положителното, че този отбор може да изкара бъдещи национални състезатели. Този опит е много добър, но днес дойде една много лоша информация за тях. Финансовия благодетел се отказа от Арда Кърджали, което значи, че вероятно отборът ще изпадне в фалит или просто няма да може да задържи това ниво, което беше. И за съжаление, след тези добри игри, след този дебют, за тях не очаквам нищо добро, но поздравления за доброто участие. Дано там се намери някой, който да помага на този отбор, тъй като доста български футболисти видяхме в финала за купата. Може би този отбор ми беше по-симпатичен от моя, защото имаше прекалено много български футболисти. Ставаме всичко в ръцете на съдбата, да видим какво ще се случи. Ще разберем. Харесайте видеото и го коментирайте. Продължаваме напред.